заедно с тези стотици семейства, бежански семейства, идват тук и много, и повечето от семействата на революционерите, войводите, на ръководителите на вътрешната организация там, които веднага се включат в македонските братства, в ВМРО-то, поне в първите години, докато още имат жизнени сили, подпомагат тези организации, които са създадени тогава от ВМРО и от Националния македонски комитет в София. Тези обществени организации още по това време играят голяма роля за съживяване на, така, на нормализиране живота на това население, което идва тук само с една бухча, без всякакви средства за препитание, като се надява, че държавата много бързо ще реши тези въпроси. Тогава се създава и дирекцията на бежанците, която разпределя съответните селища, семейства, отделни, често пъти ги пръсна из цялата българска държава и ги настанява там, където има възможност да бъдат настанени. Голяма грижа е било на тези македонски братства и на Тодор Александров и на другите много да намерят жилища за тези хора. Този въпрос се решава кардинално едва след като е случен с погодбата през 1926-1927 година с този комитет към Обществото на народите, начало с граф Шарон. Тогава е отпуснат един значителен заем, който дава възможност България да помогне на бежанците, като им изгради такива бежански шаронски къщи, удобни за живеене, да може хората да се приютят. Защото тук селищата са били малки. И град Несебър, и околните села са били с малобройно население, по 30-40-50 къщи, а са дошли по 100-150 семейства от Македония и да са живели по 2-3 семейства в една къща. Родът ми е от Кофалово и от Грикарци. Майка ми от Грикарци, баща ми от Кофалово, 24-25 година. Като пристигат в Несебър, се възстановяват в шаронските къщи, направени в новия град. Бяхме, и аз помня като малък, значи когато се възстановяват, аз съм се родил по-късно, но сварих в шаронските къщи. Бяхме 5 семейства, с дядо ми 6, бяхме една сория деца, по една стая, ние бяхме 3 деца и 2-5 човека в една стая, 4 квадрата. Нямали са нищо, нямали къде да работят, никакви земи, не са оземлени. И тогава взимат решение да направят инжеки в блато, то е било блато, гърците още не са го обработвали, да го отводнат и да направят благородна земя. Сегашните западната страна на Слънчев бряг. На времето съм слушал от дядо ми, от баба ми и от баща ми, че когато започва риболова преди 48 година, държавния риболов, гърците са имали тук кораби, са имали аламани, са имали таляни. И когато някои македонци иска да отиде на работа при гърците, он е, не, вие сте македонци, не разбирате нищо. Рибата говорил само гръцки. Не може да я хващат македонците. И накрая вече се установява, че в Несебър всички кораби, екипажите са македонци. Ми баща ми е служил в гръцката армия. И решава един ден, много често го е фащало яд, че му викат българин, българин. Е бил на границата граничар и решава да тръгне за България, като тук има Чичо, който е бил цял живот войвода. Неговия Чичо живял и в Пловдив. И много умувал и една вечер решава с една пушка и две бомби, казва на всички в заставата, никой да не мърда, докато аз не излеза, иначе ще гръмна, ще ви избия всичките. И по този начин тръгва, прекосява границата
и доста години е бил по разследване из българските следствени служби. Даже е бил в, бяха го пратили в Велико Търново да пасе овцете на някакъв чорбаче. И оттам вече, като му минава определения срок, тръгва да си търси рода. Отива в Пловдив, работи в тютюновите складове. Оттам тук в Несебър има една леля, която си я търси. Идва тук и тук се среща с моята майка и се оженват и не създават. Но интересното, което той ми е разправил, в село Крива имало някаква клетва, която казвали Бог да те уби, на Черното море да те намера. И той фактически дошъл на Черното море. Моите родители идват от село Бобакево, Варварска Македония. Енжи Варварска околия. Решават да дойдат в България заедно с всички роднини и цялото село. Това е забележително. При пътуването се установяват най-напред в Тополовград, след това след една зима в Бяла и от Бяла идват тук, прибират се семейството, всички, повечето семейства от нашето село се прибират до Силас. Трудности са били много при пътуването, нали? Не смятам да ги казвам всичките, но тук заварват едно село също много бедно, примитивно, с примитивен жилищен фонд и с бедна земя. В началото, когато не са имали установена земя, някои хора от селото се налагало да отиват в Бургас чак да търсят работа. Предвижването е ставало пеш или с волски коли. За да се смели брашно, също трябва да се отиди най-близо до Несебър, примитивна мелница или по-добра мелница в Оризари чак, дори в Бата. На Дарак да се отиди за вълната да се обработи, до Къбрешково трябва да се ходи. Бедната земя не може да ги изхрани. Тя е много малка. Затова почти цялото от всички домакинства са имали животновътство. И благодарение на животновътство са укрепвали, семейството са издържали. Нашето са дойдели от Македония 24-та година тук. Специално на баща ми, татко му, дойдел с волови. На майка, татко му, не знам как е дошъл, но на баща ми, баща му са с волови. А пък, като идват тук, попадат в това село. Добре, ама му се вижда така, оти до море, те море не, може би не са видели. Искали на Балкан, отишли в Баня. В Баня до село, тук Балкан има. Ама и там не му се арисал. И си дойдели пак тук. Пък една друга комшийка ми кажи, вижа, като тръгнам от Македония да идем, вика, Митро, по пътто умира човек. Няма къде, няма да го носи с теб, с каручи върма. У кое село кюмър, там ти го погрема и там ти го оставам. И до къщинова до работа. Там отзад Гуминджа, долу край реката, на дърво явора, гърче обесено, гърче обесено, гърче обесено, гърче обесено, книга изписана. Съпругът ми пише, той много пише. Като чуеш една песна от телевизорът или от радиото, ти кажеш така, Митро, ти сега ва песна, ти му запомниш думки, а я ще ма запомня мелодията. И на средно, тя тук лежма, от тази страна, акордеон не уредва, там от тази страна. Хайде, стани да ставам сега, шо? Стани сега, я ще свирам, ти ки пееш, куши и тя, я свали, я не свали. И така беше. Посредно и станувахме да пеем песна. И всека една нова песна, на сватба, на банкет, с тази песна му почваше. Всека нова песна. Ама той много песен знаеш. Много, много.
традиционната изложба, която подготвяме всяка година на този празник с традиционните ястия, принесени от нашите деди от родния им край. Ние преди 20 години възстановихме македонското културно благотворително братство Тодор Александров. Неговата дейност не се различава много от дейността, която са вършили нашите деди. Нашата основна цел е да съхраним спомена за родния край, за родните места, за произхода на българите в Несебър и в околните селища, да не забравят нашите деца, че корените на техните родове се намират не на брега на Черно море, а на брега на Бяло море, на Солунския залив. И ако ние живеем тук 80-90 години, няколко поколения вече са погребани тук, то 1300-400 години, нали, нашите деди са погребани там. Затова ние тачим паметта на нашите деди, ние поддържаме връзката с нашите родини в Егейска Македония. В Солунското поле, около бившото Енеджи-Варварско езеро, се запазили много села с българско население и сега се говорят там. Там се мъчат да създадат свои организации, пък и ние им помагаме, но и те ни помагат на нас с някои неща, които нас не трябва, за да поддържаме нашата родолюбива дейност. Създава свои си логоси, дружества, културни дружества. Не им се разрешава да пеят песни, обаче играят нашите македонски танци, джамаларски, русалински и всякакви обредни танци в този край. Още преди промяната в България ни започнахме нашите по-здрави връзки с тях. Например, Орестики си логос Кофалия от Кофалово. С техния танцов състав на Македония са идвали от в Несебър още преди това. Нашата школа за народни танци към община Несебър също пък там, при тях тогава бяха още живи и по-възрастните хора. И оттам насам тръгнаха нещата. Така че ние поддържаме чрез тях и културни, пък и съвсем човешки роднински връзки с нашите родове, които останаха там по тези краища. Често пъти наши хора, които отиват там, се връщат, носейки пръс от родното село, от родната къща, от двора, от градината, водички от чешмата, от която са пили, за да прелеят гробовете на техните си родители, дядовци и баби. Нашите дружества са обединени в градовете София, Плевен, Пловдив, Варна, Несебър, Бяла, Бургас, Велинград, Благоевград. Са обединени в Съюза на македонските организации, като основната идея е запазване на родовата памет, паметта на нашите деди, за техните страдания, техния стремеж към свобода, тяхната саможертва.
Ой, Иван, до Иван, злати копи, копи там. Ни лица, пипи лица, дал ти върта воденица. Не ми върта, не ми фуче. Фу-фу, конче, гелево пипонче, кир ми девенче, на дедо свенче. Това е нещо, което е останало така за спомен от дядо ми. Още като дете той го е учил в родната Кофаля. Сами аз също съм потомък по бащина линия на бежанци от Егейска Македония. Във връзка с 80 годишнината от заселването на нашите деди в Равда е издигната възпоменателна плоча в центъра на Равда пред административната сграда на кметството. Предстои скоро да бъде честване 90 годишнина от заселването на нашите деди, която ще бъде отбелязана подобаващо. В тази връзка искам да кажа, че през 2009 година за пръв път имахме възможността да бъдем гости в град Кофаля, откъдето са дошли основно нашите деди и са заселили Равда. По повод празника на града участвахме заедно с нашата фолклорна група за автентични македонски песни Варверка, с ръководител секретаря на нашето читалище, госпожа Виолета Офила. Няма да скрие, че бяхме приети изключително топло и среща беше много вълнуваща, както за домакините, така и за нас. Силно впечатление ми направи посрещането лично на мен от възрастните хора и жители на град Кофаля, които когато се ръкостискахме и поздравявахме, казваха нашия кмет нещо незабравимо и вълнуващо дори в момента, когато го разказвам пред вас. На любезната покана, която ни бе отправена от домакините от град Кофаля, ние също отговорихме, като ги поканихме на празника на Равда 26 юли Света Параскева. Те се изключиха с изпълнение на традиционни танци, които те са възстановили. Имаха възможността да посетят нашите жители по домовете и да разкажат за своите близки и роднини. Съвместно с ръководството на нашето читалищно настоятелство, миналото лято на празника на Равда направихме много интересна експозиция с носи и предмети от бита, които нашите жители бяха съхранили. Идеята е това да стане една постоянна сбирка, за да може всеки един от жителите и гостите на Равда да разгледа бита на миналото и настоящето на нашата Равда.